Отиваме ли? Здравейте, аз съм Тони Енчев, намираме се некъде да е, именно в клуб Банка, до мен са едни забранени момчета. Как сте? Топ, брат, много ясно. Ти как си? Доста хубаво. Добре, за първи път сте в банк. Как е дискотеката? Пълно е с хора с кинти, тук в банката знаеш как е, брат, има пари и така. Добре, в Русе хората приемат ли това, което правите? Какво ви е вашето мнение? Не сте за първи път в Русе като цяло, нали? Но тази дискотека сте за първи път. Супер са, брат, хората много се кефят, тук Русе са само наши хора, какво да си кажа? Само наши свежи хора. Добре, на мен е много интересно и на хората според мен ще ми е интересно. Как се събрахте такъв генг, различни хора от различни среди неща, как се събрахте такива свежи хора на едно място? Самата музика, самата концепция на събра, просто това е идеята на забранена музика, събира различни стилове, различни хора и ние сме олицетворение също на това. Божа работа, брат. Това е. Добре, заповядай. Камера, това момче ще плаща сметката. Няма проблеми. Това момче ще плаща сметката. Чакай, че тук станаха, влизат ни на акции. Добре, брато, колко човека сте като цяло в генга, общо? Ами... Доста сме, в момента сме супер голем екип. Не знам, брат, 20-на 10 показва отгоре човека. Ето 10 човека, това е супер много. Да, той е, променя се. Арт-директора, обърнете, ето тук арт-директора, той се крие. Той влезе в кадър. Да, той влезе, Каза кой ще плаща сметката, да. Много ясно, че аз, брат, пари бол, няма проблеми. Добре, какви са ви целите за напред? В момента, в началото беше, хората го приемаха супер странно в началото, нали, по-такова с някакво, са тези хора, обаче в момента много ви обичат, много се радват. Какви са целите за напред? Ще може да напълним Арена Ременец с вашата музика? Със сигурност и освен това отиваме на интернационалната сцена, то няма какво да стане, брат. Много Честно? ясно. Много ясно. Утре първо участие Сърбия, Белград. В Белград! Абе да! Белград, Сърбия, брат, при нашите братя ще покажем нашата музика, българска, умесена, хубава, електронно-чалгарска, не е лъжа, само космическа аудо. Добре, оттам на къде? Имаме доста предстоящи интернационални участия, не мога да говорим още, ама, нали... На 1 март ще разберем за Арена Армеец. Обещавам, ще поканя, брат. Ти вече поканен, брат, ти си ето тук, значи край, вече сме крю, това е. Това е вече сме готови. Нали пита колко човека, ето плюс един вече. Получи ли се яко? Как го приеха хората? Брутално за втора година, брат, това е най-голямото ни щастие, защото се подготвяме наистина сигурно много месеци преди това и чакаме тия няколко дни. Сега тази година беше 4 дни, нон-стоп, киреч в зъбите, брат. Много добре. Следващото ни партия на 11 октомври в зала Орфей. Заповядайте, всички ще е мега лудо. Да, мога да кажа адреса. Това е София, намира се на улица Самоков 60, пишете в GPS-ите и идвате в зала Орфей да видите какви изненади сме подготвили. Много яки неща, 2 зали ще има. Рейфрум и Шукар за батко от Хасково да пуска малко Димитровград Pioneer Records и това е. Има ли стил музика, който не сте слагали във вашата партията? Не! Няма такъв, не е измислен още. Това е идеята на забранена музика, смесваме всичко и С всичко. начин по който мога да работя да са мега добри диджеите. Това е наистина супер свежи хора. Не само да кажем, че ние с Горо и въобще целият екип почнахме, направихме си собствено студио и ще опитваме да... Чакай. Няма нищо. Няма нищо, нито на забранените момчета, ни правим каквото си искаме. Той не е тук нова телевизия. Обичаме Това не е нова телевизия, тук правим всичко с сърце и любов. Свети прожекторите, не съм свикнал още с прожекторите на светлините, обаче искам да кажа, че всъщност си продуцираме и сами музики и един от големите ни планове, мечти и така нататък е всъщност и забранена музика да започне да прави много авторска музика, течения, поколения. Какво става с Ян Бибиянг? Да те питам сега директно, влизам ти директно с вратата, какво става? Брат, Ян Бибиян. Много обичам! Ян Бибиян заедно с Горо, брат, всъщност ние първо мръсните кучета се надушихме, за да почнем там да си общуваме на нашия език и малко по малко всичко го има, всичко ще го има и всичко най-доброто предстои. Амин! Бам! Бях на едно парти. Какво става, бе, Няма брат? нищо, обичаме да святкам. Нещо, брат, прекъсва малко. Я влез напред малко, влез напред, нещо май се опъва. Такова, бях на едно парти, като бях на 16 на План Б в Русе. Сега дали ще го цензурирам, дали не, много заедно.
Брат, План Б много големи партията също, да. Брутално, брутално. Между другото, момито там за първи път го видях, бяха дошли брат мега генг такива с стойките, чупките, идва е така прегръщана, вика... Вие сте батковци за чак сега, че? Още брат ни бяха гръмнали мега яките лапета и с Мариан също в София се запознахме. Въобще БНР са ми брат. Русе ва обича като цяло. И ние обичаме Русе, Момо ми е много голям брат. Поздрав за него и за мен също Момо е много мой човек, с него прави много яки работи, така че момчето сапорт. Модерно сърце. Уважава сапорт. Добре, нещо за финал към нашите зрители. От двамата така, ако може да се обърне, даже вземи микрофона, брат. Бъдете себе си, да не бъде, бъдете странни, бъдете различни, да го духат всички мнението им. Искам и аз да кажа... Поздрави за СКГ! Обичам... поздрави, много ясно. Много мои хора. Искам само да кажа... Супер! Ето, ще влезна от кадър направо, брат. От транзишън. Дай това да е финал направо, ти го казваш. Това да е финал направо. Това да си е финал направо. Не, кажи нещо, бе. Добре, ето, направихме транзишъна, бам, имаше и също и аз да допълним. Вижте какво, ще кажа нещо. Обичаме TikTok, обичаме Тони Енчев, обичаме Русе, обичаме всички хора, които всеки път идвате и си правим бахти хубавото. Медеца на душичката и малко, че трябва да отива малко Гьобекса от Ген да има. Сад качо до 6 без 10 Гьобекса от Ген, брат. Учи ми, дай. Излизаме. Цял първо, с пълен глас. Викам го. Забранена музика! Прескачам огради като Спайдермен. Взел съм всичко, много съм зареден. Променихме индустрията, защото е забранена музиката.